Шуменско плато. Красива природа. Доскоро. За последните няколко дни България е настръхнала. Причината? Една доста необичайна гостенка в природен парк Шуменско плато, пума, или черна пантера, или ягуар. Никой не е сигурен, но едно е ясно. Това не е котката на съседката. Всичко започна с един сигнал и размазано видео, на което се вижда едър хищник. Веднага започна мащабна операция. Над 100 души, жандармерия, ловци, горски, дори специалисти с дронове и термокамери. Целият парк е затворен от съображения за сигурност. Активен е и БГ Алерт. Но откъде се появи този екзотичен хищник в България? Експертите са почти сигурни. Не е диво животно. Най-вероятно е отгледана незаконно в домашни условия и просто е избягала. Представете си, до вчера е била нечий домашен любимец. Няма регистрирани такива животни нито в зоопарка, нито в институциите. Разбира се, интернет не закъсня. Социалните мрежи прегряха с мемета, шеги и дори песни за шуменската пума. Някои се паникьосват, други се забавляват, но въпросът остава – кога ще я хванат? До момента хищникът все още се издирва, въпреки всички усилия. Вече има данни за жертви сред дивите животни, което е доста тревожно. Дали ще я заловят скоро? Как ще се справи България с този голям котарак? Следете новините и пишете в коментарите какво мислите. Дали е паника или просто див пиар?